сега с 30 кила се едно лесно. Тук ще влезе ли в кепа? Ще влезе, ама аз хванах. Как ще го изваря? А? Как ще издървам кепа? Той са маха, нали знаеш? Чай да влезе, аз ти кажа. Ела снимай, аз ще сляза долу и ще му откача рогата. Взе да обръща главицата вече. Да, готов е. Ихи. Не го изварих много по-бързо. Он не излезе като праника. Ама то в борда не излезе. Но се обърнал по едно време. Той те ще прави 2-3 пъти сигурно. Ти мога да се връщаш по голям време. Аз вече не мисля да лови и баба малко с уморихме. Аз такова не на риба, докато преди отък не съм правил. Колко риба съм извадил? Много беше, много за момент. Да. Здрав. Ти окей, байцек вече на газа и сканята ще го изпахва в глота. Кантар носиш? Да. Да поливам ли макарата? Ако съм дал толкова пари, как я поля. Не дигай. Ще видя. Не знам съм далеч ще видя. Ще вари, но ако сте го угасили, ви не мога да го запали. Варете вземете. Бай Пенчо, няма ли го? Звънни му. Звънни му. Ай. Под такова го скепа, бе. Как да го гоне? Подложи го. Дай. Придърпай го само. Не мога го стигнал. Дай, назад. Ихи. Как да го скарам? Главата. Те. Готов. Я да, сега си над 30, да знаеш. Да, то се... Стой. Сега.